Както виждате, нали, виждате, да, виждате. Днес както фейскама ми пречи. Там в свъгъла ме виждате. Чакайте малко. Така. Започваме да цъкаме лига. Вам PvP ще изиграваме. Така лекичко, бързичко. Тоест не, че бързам за някъде, просто казвам. Така, нека да започваме. Wait a minute, and there we go. Така, мисля, че виждате. О, ние сме червените. Гадост. Срещу Елис, Пантеон, Фис, Саяна и Катата. Ще бъде напрегната битка. Така. Нека да сложим това тук. Така. Това тук. Добре, чакайте малко. Вау! Виждате новата ми шкапана прическа. Унази яката се махна и тук гол чил, просто не съм за показане, но просто съм fucking sad. Това не говорим за тази тема. Не знам, мисля някак си да премести камерата. Така че, може би, wait a minute, може би ще сложа тук. Може би тук. Как си е така да висне? Да не такова. Слагам камера, слагам така. Already! Само да малко това пречи. Нищо. Всички са на 100. Аз ще направя така. Всички са на 100, by the way. Надявам се да не се чувам много силно. Това е Елис зарежда, Саяна и Фосъм. Хората, които зареждат. И те бързо ще... Ето, тя зареди. И този... Трябва да зареди. Насякъде съм, ви. Само, by the way, не знам. Чуките. Вие гледате тук. Така, обратно съм тук. Тук съм вече. И ще пускам. Дям се. Много светлината не такова. Само тази част. Това това ще за такова. Така. Да, вижда се перфектно. Перфектно. Колеги, обръщате левия. Няма да започваме 99%. Да послушалка. Аз ще взем нови. Само да почнем, искам ще премести камерата. Себе. Готово.
Почнахме ли? Не. Ами би трябва да ги пръснем, защото вижте с кой играем. Но зависи те кой левел са. И все още не почваме. Иначе тази шалка ще еба. Пак се бата с шалка, значи. Ара! Добре, все още 99%. Това кога ще зареди? То даже кога ще почне играта? Пак да стъпа с шалка. Скоро игра няма. О! Аджиба. Welcome The summoner's red. Set sail. Хубаво. Окей, започнахме. Така, това ни дава щит. Виждате, че всичко е променено в Miss Fortune. Това беше червено. Това оръжието също панталоните и газа е променен, вижте. 30 seconds until minions spawn. Crazy kid is... I've got a good feeling about this. С Волибер ще ги пръскаме, казвам ви го това. Щом тук е пантеоник, коя още една шматка, пръскаме ги. Minions have spawned. I know what I'm doing. Где съм се стоя? Sure you can handle me, summoner. No prey, no pay. First love. Така. Not a problem. Bang. You got dangerous, huh? I like that.
Дай не се завърна в играта, бате! Така, радостно ми е, не съм играл лига от седмица, две, не знам. Якото е, че... Нали? Да. Яко си, бе. Не е толкова зле. Бачкаме, щом тия двамата ги цепах. И то с помощта на Волибер. Тоест... Пантоне, ще умреш. Sure you can handle me, summoner? Ти мене ли бе, говно? Айде, ами. Браво, проми. О, тази игра вдигаме 15 лева. Радостно ми е. Щастлив съм. Защото направим 4 кила, разбирате ли? Имам 4 кила. Много умирания. Това сигурно написат ли момче? Що мина е, буклук? Меко ми творче един, сега един, аз опа. Тука 2, тука 4. Съжалявам. Просто много хубава игра. Сега тук взимаме, цепим. Ей, черешката на тортата. Сега нямаме телепорт на нищо. Сега той ще ги скъпи, аз ще ръчна и ще ги убия. Първо Жоевно. Той със Саян ще ги ръчна. За мен чака. Ставам 5 лева, ставаме 6, пускаме лутове и взимам 2. Аре бе, воли бе. Аре, аре, воли бе! Той ще ги бият. Удари. Ооо! Браво. А мацка! Къде е другата ви? Айде бе, ела да щупа, ма! Где са крии тази са? Аре. Ще ги шупа. Ла. Где бягаш ма просто тако? Ай там да взел просто не. Казвай. Цъкам лига в момента и снимам. Цъкам игра на PvP сега в момента и снимам. Ма няма нещо. Бъзи на линия, аз ще звънна. Кога е? То сме и късна, бал съм го кучето. Дай тауъра. Дай тауър. Не, чай, аз так ми сега ще взема кръвписата. 200 трябва да взема, нали? 27 съм. Нищо ще ги взема.
О, смисъл е никакъв, смисъл е никакъв. Смисъл е никакъв. Сори. Това сега се шмапсува много кам. Аз 27 не чакам. Не чакам. После вземе това, след това айтъм за кръв и така. Ще чакам Воливер да се спаваме. Така. И направо дайте сега да вземам айтъм за кръв, защото не мога. След като вземем гълбицата, разбирате. Наши миньони. Да се телепортваме. Ма не, няма, не. Не съм сложил за улт! Много съм зле. Ужасно зле съм. Ужасно много зле съм. Аз го убивам. Сега, като дигнем се миньон. Не съм събрал още. Чава да направя кил е, но... 7 кила, добре. Много напирки според нея. Ето го, много хубав айтъм за кръв. Препоръчвам ви го. Кога си му свършвам, гледайте. Взимате кръвопийцата. Следователно. Взимате и този хубав айтъм за кръв. Ето. Кой ще даде 80 хиляди. След това, който си искате, купувате. Гаранция. Ще успеете да видите. Асим, ейт! Красота за мене, бе! На Пипи изобщо не съм правил, си го призная, не съм правил толкова килови. Просто го признавам. О, чак, възможно. Давай, дръж! Не, трима са, мале! Волка! Не, ще умреш! Бате от тебе, тавара бърза! Браво, Воливер! Тръгвай! Не стой, добре, стой. Да сега рискува, сега ще го уби. Его. Матъни. Его, взех ми айтъм за хилц. By the way, са... най-долу хора. Тя ще се тръгне, значи. И то. Брат. То са малко. Ще вземам от дойда от тук.
Давай, джунгъл, Don't давай от get тук. cocky. Избягала. The fun begins. An ally has been Аре, slain. аре. С Боли Бейр ги правим на гъс. Nothing but powder monkey. Чето дошъл. Sure you can handle me, summoner. Пускай кога ли само. No prey, no pay. Кате, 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 кате. An enemy has been slain. Стига, използвах лута. Your team has destroyed a turret. Guns blazing. Защо направя 10 кила? О, не. Взимам кил. Вече не трябва. О, шит. Е, 9. An enemy has been slain. An ally has been slain. 10. Bang. Your team has destroyed a turret. Мапъка. Set sail. Don't Това, извиняй се. Enemy rampage. Ето това ще взимам. I know what I'm doing. Guns blazing. Бърка си върне. An enemy has been slain. Dangerous eyes. I like that. Аре, Волка! Good feeling about this. Ого, 12, 13! Ще стане ли 15? 15 кила при изобщо съм правил, признавам го. Опа! Not a Мала не забравях, че... Ама аз тръгвам от тук обаче. Тръгвам си обаче. Пак ще умреш. 14. Enemy is unstoppable. Па. Ally has been slain.
да се напълня. Чутят къде ще късна катата. Той ще ти убие ката. 14 кил, само аз съм с толкова килове. 3 сапорта. То страй сапорта! Тоста всеки кил той ми сапорта, брат. Sure you can handle me, summoner? Окей, Грел. Окей. Трипъл кил. Shut down. I always shoot. Godlike. What? A problem. Само не убих! 15 хил обаче. I've got a good feeling about this. The fun begins. Ух, tu му се разве. Да, този вече лея. Как ще ме бие, бе? Ски сайтът кой ще ме бие, брат? Да, бе, ла. Това виж, че ще умреш. Маята ти. Ама що? 15 кила, 2 умирания. Това то ще кръсни! То спая, аз ще го убия да правя на секундата на муста. Ай, спавно е. Сега вземаме, кой вземаме? Ето и вземаме. Сега 80 се само трябват. Муцка. Значи, след това, ако все още пачка, събирам с това. Аз кутах работите и чу. Да тръгвам. Но, ти ми... Аз искам, нали, телепорт викам, че е готов ми, ама то не. Чай едно тук обаче, сега ще паткам таз. Ще те опаткам, ще те опаткам. Ще те разпаткам, ще те опаткам. А! Сега дай да го видим. Как ще ми риви. Само ще му тук. Тръгвам нагоре. Бам. Good job. An enemy has been slain. You've got danger. An enemy has been slain. Как-то Саш го измъдри. Привет, привет, капка. Привет и довиждане! Как само я удари отиде на там?
е победа! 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 GG, bitches! Победа! Сега да видим колко XP ще взема, ако взема ръпа, ще бъде добре. 17 кил, 18 колко бяха? 18. Добре, много хубаво припровач. Нека... Само толкова малко? Фак. Ама малко, бе. Ръпа, имаме ли нещо такова? Окей, хора, това беше от мене. Благодаря, че гледате и довиждане. Чао. До днеска, който ще има още един епизод. Довиждане.